също така на данъчни това енергетически чудотворец, който, както знаем, е закрилник на нашия град и по неговите молитви нека да даде благоденствие, да бъдем по-добри и да живеем също духовни радости. Амин. Благодарим на отец Петър. А сега моля стопанина на града, нашия градоначалник, да няколко думи преди, разбира се, пристъпим към най-важната част от нашия ритуал, разчупването на трапеза. Скъпи мои съграждани, продължавайки стара християнска традиция, благодаря на достопочтаемия отец Петър, че освети Николинската трапеза. Нека този християнски акт е молитва към нашия Господ и Свети Николай Чудотворец да закриля нашия град, да бъде здрав, жителите му да бъдат щастливи и благополучни и най-вече малките деца да слушат и да получават много щастици и да следват старата българска традиция. Да чуем сега какво ни чака следващата година. Стара българска традиция, стопанинът на нашия град разчупи образния хляб. Какви ще бъдат и какво ще ни чака през следващата година, ще да помолим наистина той да каже. Най-вече здраве пожелавам, много проекти успешни за Бургас и нека всички начинания на моите съграждани се увенчаят с успех. Браво! Браво!